Продължаваме с следващата тема от предаването. Вчера кметовете на Варна, Аксаково, Белослав, Девня и Аврен подписаха меморандум за сътрудничество и създаването на общо юридическо лице за работа по проекти, с които да се привлекат инвестиции в района на Варненското езеро. Какви са възможностите за инвестиции? Какво очаква кметът на Аксаково? Подписания вчера меморандум за сътрудничество ще разберем от самия господин Атанас Стоилов, който е първият гост в нашото студио тази сутрин. Добро утро, господин Стоилов. Добро утро. Какво всъщност представлява подписаното споразумение, да кажем, в началото? Първо, аз съм много радостен, защото това е една идея, която е от доста години така между тези общини, които са разположени около, най-вече около град Варна. И инициативата бе поета преди една година от кмета на община Варна, господин Портних. Идеята беше за начало от четирите общини, които са около Варненското езеро, Варна, Белослав, Девня и Аксаково, да се обединим в, както се казва, в един субект, който да може по-гъвкаво да представя това, което имаме като дарености. Идеята на тази зона, която се създава, която ще бъде създадена след решение на общински съвети след няколко месеца, е да можем да предложим на инвеститорите, които идват на територията на тези четири общини, възможност да инвестират конкретно не само в една община, а във всички, които имаме. Защото се оказва, че тази територия, която имаме, е може би и най-добрата за бизнес, и не само в Варненска област, но и в България. Няма такова място в България, където да има две пристанища, Варна-Исток, Варна-Запад, фериботен комплекс, летищен комплекс, същевременно да преминава магистрала Хемус и да преминава и стария път, който е за Варна София и да са разположени целият комплекс химически на град Девня. Тоест привлекателно място със сигурност за инвестиции. Това е наистина привлекателно и ние мисля, че максимално ще използваме дадености, които имаме, за да можем да привлечем инвеститори и най-вече да има някакво производство на територията на Варненска област, защото ако забелязвате в тези места, където се инвестират, това са общините, които са близо до София, както Елин Пелин, Божурище, общините близо до Пловдив, общините Родопи, Марица, по същия начин и в Стара Загора. Нали, инвеститорите търсят първо добра комуникация, това, което ни предлагаме, и същевременно предлагане на по-ниски данъци и такси. Това, което подарено с нашите общини Белослав, Девня и Аксаково, са по-ниски категории в сравнение с един от най-големите градове в България, Варна. И по този начин и самите данъци са над 3-4 пъти по-ниски в сравнение с това, което е в големия град. И наистина, мисля, че ще използваме максимално абсолютно всички общини тези дарености и се надяваме да има резултат в следващите месеци дори. Тоест, взимате, както се казва, модел. И от София, и от Пловдив. Да, ние искаме да използваме това, което е като направено, нали, от другите общини, които са в близост до големите градове, да използваме и добрите възможности, които има община Варна, най-вече добрите контакти, които е създал кмета господин Портних в този регион. И да използваме, когато идват делегации на посещение в община Варна, максимално да се предлага това, което дават и в съседните общини за възможности за бизнес. Какви са тук възможностите? Ами, на първо място искаме да започнем с подобряване на инфраструктурата на тези територии. Не на последно място и това, че това, което се говореше в годините за интегрирано планиране, ние го правиме без дори да сме вземали официални решения всички тези общини, защото общите устройствени планове, които се извършват в момента и са направени, са абсолютно се съвпадат и се допадат, нали, се използват дарености на всяка една община да се развиват в последователност дарености във всяка една от тях. И по този начин се надяваме точно чрез тези общи устройствени планове, след като бъдат изготвени, абсолютно всичко да бъде зададено така, че всеки един инвеститор, който дойде или пък и човек, който иска да си купи терен, да знае какво предстои на тази територия да се извършва и по какъв начин може да си направи инвестицията. Има ли възможности за участие по проекти след подписването на този меморандум? Ами, аз мисля, че някои от възможности, които дават оперативните програми, може да се използват. В момента община Варна е в
програмата Региони в растеж, там където това, което вчера каза и кмета на Варна, се помъчи да се направи северния обход на града, евентуално втори мост над Аспарухов мост под нашите общи устройствени планове ще бъдат съгласувани, защото през територията на община Аксако и Белослав преминава евентуално територията, която ще бъде инфраструктурата, която ще насочва потока към втория Аспарухов мост. Ще бъде разположен една част от пътната артерия, ще бъдат разположени на територията на нашите общини. И същевременно се надявам възможности, които дават програмата за развитие на селските региони, там където пък останалите три общини, Варна, Белослав и Аксаково, Белослав и Девня, да може да използваме максимално възможността да се кандидатства за подобряване на пътната инфраструктура в тези наши общини. Защото в момента се оказва, че една от интересните зони за инвестиции на територията на община Белослав и Аксаково е пътя, който е от обходния път, стария път за Варна-София, в посока Езеро, има наистина голям интерес и подобряването на тази пътна артерия съвместно между двете общини също ще даде много добър резултат според нас. Така че ще използваме максимално възможности, които дават оперативните програми и същевременно с подкрепата на съответно на правителството, с възможността на община Варна, с по-големите контакти, които има кмета на общината, да използваме евентуално за привличане на целеви средства от държавния бюджет за финансиране на определени участъци също от инфраструктурата. Кои участъци? Предполагам, това, което интересува най-много хората, са точно отварянето на магистрала Хемус до град Игнатиево, това, което е една стара идея и се надявам наистина най-после да се реализира. Защото пък, когато бяхме на изложението произведено във Варна и когато след това имаше една наистина интересна среща между всички кметове, тази територия се оказа много интересна. Отварянето на магистралата, че дава страшно добри перспективи и на общините Белослав и на Девня. И същевременно пък се получава и като добър транспортен възел, който пък има възможност да се инвестира на територията на община Варна, в Казашко, в Тополис, също интересно. След това, което кметовете на Белослав и на Девня споделиха, интереса за подобряване инфраструктурата към заводите в Девня, към фериботния комплекс в Белослав и това, което сподели кмета на Варна, е подобряване на северния обход на града и евентуално направата на втория Аспарухов мост. Да. Очаквате ли да има някакви трудности? И евентуално, ако очаквате такива, от какво естество всъщност? Проблем какъв може да възникне? Първо, трябва ние много добре да се подготвим четирите общини, за да можем да представим това, което е наша идея, да представим пред държавата, пред новото правителство, за да заинтригуваме самите министерства, които са отговорни за това, тъй като в момента в една голяма част от България бяха инвестирани средства точно по тези проекти за бизнес зони. Това, което беше преди 10-ти година повече. В някои части на държавата бяха целеви средства заделени точно за инфраструктура. Ние се постараем максимално това нещо да го направим и да можем да си представим нашата идея, която имаме. Същевременно доста проблеми има с това, че тези територии, които са точно в тази част заключени, между летишния комплекс, Белослав, посока Девня и Аксаково, Слънчево, това са повечето частни имоти. Проблема там е, че когато са частни, те са в по-малки размери и при една голяма инвестиция на голям инвеститор е необходимо тези терени да се комасират. Но проблема е, че евентуално закупуването на терените трудно, след това се събират доста декари на едно место, но когато има желание истински инвеститор, то тогава ние можем да съдействаме с това, което имаме като информация и след това с подкрепата на областна управа, на министерствата, най-вече на Министерство на земеделието, става смяна на статута. А самите собственици всъщност на тези имоти, ако за собствениците в момента, мисля, че точно тази стъпка, която правим, е един абсолютен плюс, защото това по някакъв начин, само това, че в момента ние говорим и даваме гласност на тази наша идея, в момента мисля, че дига цената на имотите. Нещо, което е добре за всички тях.
Оттам, когато пък при покупко-продажба се извърши една такава сделка, една част от данъците, знаете, 2% е плана, 3% влизат в общините, така че за общините също е плюс. И мисля, че когато реално има инвеститор, винаги се стига и когато инвеститор е абсолютно стабилен и голям, то винаги се стига до някакви решения. Нали, проблема наистина е, че многото собственици на терени някой път оказват проблем, защото има хора, които не живеят в България, има хора, които примерно имат възможности и не искат да продават, но това са проблеми, които винаги възникват в цял свят, нали, и в България. Така че на първо време ще работим така, че това, което имаме като дареност и това, което тъй като има вече фирми, които са закупили доста имоти и то доста големи терени, нали, мисля, че самите те имат интерес да инвестират или съответно, ако има реален инвеститор, да стане покупко-продажба на терени. А всъщност до сега как използва община Аксаково възможностите, които предоставя Варненското езеро? Община Аксаково по принцип плюса е, че ние сме разположени много добре в сравнение с много общини в цяла България. Близостта до град Варна, близостта до курортни комплекси, Свети Константин и Елена, Златни пясъци, Албена, тъй като голяма част от общината граничи с Добрич област, тази част, която е Кичево, Осено, Решак, са разположени също много добре и позиционирани спрямо курортни комплекси. И разположението на летичния комплекс на територията на община Аксаково наистина ни дава много добри възможности и на този етап, това, което на някой етап, на някои общини е желание, ниската безработица при нас е постигната. Последно това, което имахме като информация, 5% е половина, но същевременно пък това някой път ни играе лоша шега, когато се кандидатства по европейските програми. Един от критериите е безработица, така че пък много трудно някой път се класираме в възможността да се финансират с европейски пари, такива средства, проекти, които имаме. Но мисля, че това винаги е помагало на общината и на този етап факт за това е, че във времето са закупени страшно много имоти от чужди инвеститори, не само български на територията на общината и то точно в тази част, която е след летището в посока Белослав. И се надявам наистина реално да започне инвестиционния процес в следващите години. Но пък няма ли някаква опасност от блокирането сега на тези проекти, всъщност, за които говорихме и тези идеи, с оглед на нестабилната политическа ситуация у нас, знаем в момента, риска да не се състави правителство след изборите на 26 март, изобщо сложна е ситуацията в момента? Да, в момента винаги е трудно при такива моменти, защото абсолютно губим време. И в момента със сигурност ви казвам и от опита, който имаме и самия аз и това, което в години сме преживели. И че вече от октомври месец става 4 месеца и още 2, не, 6 месеца ни почти губим. Няма с кого твърдо да се говори или ако сме говорили преди и сме стигнали до някакъв вариант, в момента започваме от начало да го говорим. След това смяната на съответните министри или пък на шефовете на агенции, включително и промените, които стават и в областна управа и във всяка една институция държавна, също затрудняват нашата работа, така че за винаги е по-добре да има някаква стабилност. Нали, това, което в разговорите с бизнеса и с хората, които имат желание да инвестират, също в момента за тях е едно такова безвремие, защото всеки един се страхува и не знае каква ще бъде ситуацията след това и какво, дали ще има спокойствие за бизнеса, за развитието на държавата. Така че това наистина е труден момент за всички нас, но важното е, че трябва да се използва този момент, за да можем точно и това, което правим в момента четирите общини, да започнем процедури, които нали, изискват също време и за да можем след април, май месец вече реално всичко това, то, което говорихме, да е стартирало. Когато нали, има евентуално и, ново правителство да, вече. И да предложим всичко това. Надявам се, нали, до някъде пък е плюс, че крайно време и мисля, че ето сега идват избори, вече всички партии, всички депутати, които се явяват, нали, нека да направят както винаги ние като кметове сме правили, се явяваме на избори с конкретна програма и когато се явим след това, след 4 години пред избирателите, ние имаме отчет. Нали, лошото до сега е, че в много от случаите нали, депутатите и всички тези, които се явяват сега на избори,
нямат реална програма и сега в момента никой не може да ни направи сигурно и отчет какво е свършил. Затова ние ще поискаме този път, това, което сме говорили с колегите, абсолютно всички партии да си направят програма, която да включат примерно тези приоритети, които ние им даваме. И след това ще искаме, независимо кой ще е на вас, след това да прави отчет, за да видим, нали, защото в крайна сметка ние сме екип, нали, държавата, кметове, депутати, областни управители. Нали, реално трябва да се свършва нещо. Има ли всъщност община Аксаково застрашени проекти от провал след оставката на кабинета Борисов 2 и в условията на служебно правителство? Не. Община Аксаково по принцип е подготвена с доста проекти в годините. Дори това, което сме говорили с колегите, е, че до някъде се преекспонира това, че европроектите са ворещи в общините, защото точно това е идеята, която вчера направихме, е, че след като свършат европейските проекти 2020, след това, нали, няма на кого да разчиташ. Нашата идея е да имаме собствени приходи повече в общините. Нали, затова е необходимо и през тези години да се работи доста по-здраво, за да може наистина да се привлекат инвеститори, да има някаква и по-добра инфраструктура, която да бъде след това основата на едно наистина надграждане за всяка една община. А що се касае до проекти, които са, наистина в момента има забавяне в това, че ние бяхме кандидатствали, това, което беше отворено последните месеци на годината, възможност да се кандидатства по три направления имаха общините, които са в селските региони. Това беше за инфраструктура, свързана с пътищата в всяка една община, с улици в населени места. Примерно в град Аксаково няколко улици, да. Имаме проект за 7 улици. Имаме проект за подобряване пътната инфраструктура в ходящите отсечки на селата Климентово, Яребиш, на Въглен и между Аксаково и Игнатиево целият път, който се намира от строителните граници между двете населени места. И същевременно възможност за инфраструктура, свързана с образователната инфраструктура. Нали? Примерно една нова детска градина искаме да построим в село Изворско. Проблема е, че след като станаха промените и вече 3 месеца няма ранкиране на проектите и дори да е имало както в началото имаше, нали, ние имахме жалби, които имаше и проблемни ситуации, защото по време на самото ранкиране, когато още вече се бяха предадени проектите, управляващият орган промени условията, които беше недопустимо. Нали? Има доста жалби, над 90 жалби, това, което видяхте и в фонд земеделие, което в момента се разбра, е, че има проблеми в самия фонд, но и в момента, нали, ние не знаем кога точно ще бъде одобрен някой проект или не. Нали? Забавянето, минимум 2 месеца имаме, а може би и повече ще бъде. Всъщност, вие сте председател и на Асоциацията на българските черноморски общини. В този ред на мисли, застрашени ли са малките общини от фалити заради недостиг на средства? Не, малките общини по принцип не са застрашени. Нали? Всяка една община си има общински съвет, който приема бюджета и всяка година трябва да се направи реален бюджет, за да може наистина да не фалира една община. Най-големият проблем тук при нас е, че тези малки бюджети, които имат общините, много трудно се работи с европейски фондове. Един от проблемите, които възниква, е, че така наречените финансови корекции, които възникват при една корекция в една по-малка община, както скоро имаше такъв пример в Карлово, нали, корекция от порядъка на 1 милион тотално срива бюджета на общината и по този начин тя е наистина пред фалит. Но последният бюджет, който беше пред държавния бюджет, 80% от тези корекции бяха простени. Остават само 20%, които всяка една община трябва да се направи програма и да докаже след това по някакъв начин, че изпълнява. Нали? Така че, принцип, бюджети на общините не са застрашени от такава гледна точка като бюжети. Но, ако не се внимава... Забавянето на европейските проекти, ето както казахте, да. Тези проблеми не застрашават ли също по някакъв начин? Бюджети? Не, те не са вързани с самите бюджети на общините. Те са предатък към самия бюджет и допълнително средства, които ние усвояваме. Нали? Това са средства, които наистина са необходими, особено в малките общини, защото всяка една община има от порядъка по-малки. Като казвам, това са, както при нас, от 10-15 хиляди човека до 25 вече. Порядъка на бюджетите е около 10 милиона. В тези 10 милиона, освен всички разходи, които има за заплати, за осветление, за поддръжка и най-вече заделени средства за училищата, за детските градини като приоритет,
нали, остават някъде към 300 до 500 хиляди лева за капиталови разходи, т.е. за ремонти. Така че, ако ги сложите, примерно за нашата община, ви дам един пример, 23 населени места с 300 хиляди лева за ремонт на пътните отсечки, това означава, че грубо по 10 хиляди лева на път. А това е абсолютно недостатъчно, не можеш да направиш и 20 метра цялостно асфалтиране. Да. И затова виждате, че са страшно амбицирани. Общините имат вече добри създадени екипи, има и доста консултантски фирми, които с голям опит има. И затова абсолютно всички се съсредоточават върху тези европейски средства за инфраструктура, които, пак казвам, са абсолютно недостатъчни, защото примерно в един програмен период, както е при нас, ние можем ето по три проекта най-много да спечелиш, които пък тяхното изработване след това и всички процедури, които трябва да минат, е също около 2 години. Така че за един мандат, един кмет може да привлече примерно за ремонт, да кажем, на 5 населени места и то само главните пътища. Оттам нататък другите 18, нали, виждате, че абсолютно всеки изминат ден става доста проблематично, най-вече инфраструктурата, свързана с пътищата. Нали, оказва се, че в момента това е, може би ще бъде най-големият проблем за по-малките общини, пък и за Варна, и за големите градове, защото пътища, които са правени във времето, не са съобразени с това, че ние се радваме, че има, примерно, бизнес, големи арендатори, големи земеделски производители, но там вече се работи с огромни машини, които са над 40 тона. Пътищата не са съобразени едно време, когато са правени с настилка за такива големи натварвания и в момента страхотен проблем има в населените места, там където има кооперации, там където има големи зърнобази и където се строи, защото абсолютно става пътя се едно не съществува, става чакъл. Нали? Така че това са проблемите и тези европейски фондове точно за това помагат, защото когато ти спечелиш един проект, той вече е направен и самия проект е направен според изискванията вече на съвременните ни условия. Нали? С подсилването, с добрия инженеринг, който трябва да се направи. И затова всъщност е голямата битка между общините за привлечение на тези средства. Господин Стоилов, аз ви благодаря за това гостуване, за този разговор. Желая ви успешна работа, да не успеете да реализирате всички тези неща, за които се борите. И успех в начинанията ви пожелавам. Благодаря. Аз и още един път искам да благодаря за подкрепата, която получихме от най-вече от кмета на община Варна и добрата ни съвместна работа с кметовете на Белослав и Девня.